Мисля, че един човек в някакъв момент от живота си трябва да остане напълно сам, да изпита самотата отблизко. И не се шегувам, трябва да си напълно сам, да нямаш никого в момента, да няма на кой се обадиш, да няма на кой да споделиш, да няма на кой се оплачеш. В този период в живота ще осъзнаеш колко е важен за личностното ти развитие и за изграждането на характера ти. Защото колкото повече общуваш с хора, толкова повече започваш да изучаваш техните действия и техните навици и дори не го осъзнаваш, правиш го несъзнателно. Казваш си, излизам с този, той е такъв, излизам с онзи, той е унакъв, той ще постъпи така, ако аз направя това. И много пъти забравяш най-важното, кой си всъщност ти, всеки човек ти повлиява по различен начин, дори не си сигурен дали нещо го правиш, защото вътрешно го искаш или защото приятелите ти го правят. И си с тях. 90% от хората, които пушат цигари, са го видели от някой друг. И затова пушат цигари. Аз лично, като бях дете, видях един приятел да играе игри, пушах аз да играе игри. До ден днешен го правя. Всеки се запалва по нещо, защото го вижда от някой друг. Точно затова е много важно в един момент в живота да се осамотиш. Да останеш абсолютно, абсолютно сам. Да разбереш дали нещата, които правиш в момента, би ги правил, ако нямаше никой около тебе, ако нямаше публика, ако нямаш кой да те подстрекава, ако нямаш на кой да следваш идеите, ако няма на кой да следваш мислите, ако няма други хора, ти какъв човек ще бъдеш, какво ще правиш? Като си напълно сам, с какво ще се занимаваш? Ако отидеш в някакъв град, дето никой не те познаваш, ходиш ли на дискотеки всеки петък, като нямаш приятели, с които да отидеш? Като се преместиш в друга държава и си самичък непознат град, ще правиш същите глупости, да правиш сега. Ще имаш ли същите пороци, ще се пропиляваш ли живота по същия начин, ще излъжеш със същия тип хора, които излъжеш сега, ще четеш ли същите книги, които четеш сега, ще гледаш ли същите филми, които гледаш сега, изобщо ще харесваш ли същите неща, които харесваш сега, защото сега си в една среда, в която никой не си излизал, все едно живееш в един инкубатор, ти познаваш това нещо. Познаваш това нещо и си един човек там, но когато ти в друга среда, ти може да станеш друг човек. Може да си промениш навиците, може да си промениш възгледите, може да си промениш себе си, може да се промениш като човек. Може да си изградиш съвсем нови яки неща, може да почнеш да носиш различен вид дрехи изобщо. Може да откриеш страна на себе си, която никога не си знаел, че някъде вътре в тебе съществува. И най-важното, като си сам няма кой да подведе в грешна посока. Всъщност има, ама той е единственият човек, който може да подведе си самия ти. И тогава няма за какво да съжаляваш. Няма да съжаляваш, аз слушах оня и сега стана това. Да, ще съжаляваш, че си послушал себе си. Но от това няма какво да съжаляваш. Все пак от грешките се учим, колкото повече грешиш, толкова повече успяваш. Като постоянно се срещаш с различни хора, те ти казват: ти си такъв, ти си унакъв, ти направи това, значи си такъв. И ти, като не съпознаваш себе си и ти не знаеш кой си, кой искаш да бъдеш, разбира се, ти приемаш тези неща за реалност. Тогава всяко едно мнение става част от изграждането на твоя характер. Защото той все още не е изграден и всяко едно нещо му помага да се изгради, всяко едно мнение му помага да се изгради, дори да не е вярно. Чужди разсъждения, ти дори не си сигурен дали си натлив. Ти дори не си сигурен, просто някой ти казва, че си натлив, ти автоматично го приемаш и го вярваш, защото допреди това никъде не си го чувал, не си го осъзнавал сам и дори започваш да се държиш като такъв човек, какъвто са ти казали, че си. Но когато познаваш себе си и си достатъчно осъзнат и разбираш нещата по правилния начин, имаш яснота в главата си, тогава няма кой да ти каже нещо за теб и ти да се заблудиш, ако вътрешно знаеш, че не си глупав. Като някой ти каже, че си глупав, ще го приемеш ли за истина? Разбира се, че няма да го приемеш за истина. Дори няма да го вземеш на сериозно. И тогава хората не те изграждат, а ти самия избираш кой да бъдеш. Дори в крайности, ако човек си повтаря достатъчно нещо и ще започне да го вижда навсякъде, да го приеме за истина. Една идея, повтаряна достатъчно пъти, започва да изглежда като факт. Когато станеш сам, това е в момента, в който ще разбереш дали винаги си бил сам и просто си имал някакви хора около тебе, с които си имал общи интереси, общи среди, сте вършили нещо заедно или наистина си имал хора, които те обичат, подкрепят и ценят и са ти били приятели. Защото когато отидеш някъде сам и тези хора вече не те засичат по улицата и те поздравят, може би от съобразително, защото са познават от много време,
Ще разбереш кой наистина се интересува от тебе. Ще разбереш кой наистина ти звъни, кой те търси. Разбира се, ако им е интересно, имат желание да те видят как си те ще намерят. Значи там вече да ти идват на гости, ако са в някаква друга държава, това са вече по-големи действия, но ще ти звъннат, повярвай ми, ако някой иска да е с теб, той ще бъде. Ако някой те подкрепя, ще те подкрепя. Дори не знам как може да заблуждаваш, като някой не те търси, че той те подкрепя. Ако никой не ти звъни, не знам как. Не знам наистина как може да се заблуждаваш, да живееш тая лъжа, че тия хора просто са забравили или нямат време. Колко е малко 12 секунди да направиш много важно, да питаш някой как е. Затова трябва да се отделиш някъде, да изпиташ истинската самота. Защото е чувство, което е несравнимо с нито едно друго чувство. Например, да станеш сутринта в 3 часа, новия си апартамент, телефонът ти няма нито една нотификация, нито едно съобщение от абсолютно никой. Стоиш в кухнята, тъмно е, изведнъж падаш на плочките, удряш си главата и там няма никой, няма кой да дигне, разбираш. Ще разбера чак на сутринта. Дори ако е уикенд и не си на работа, мога да разбера чак понеделник. Отиваш си купиш нещо от магазина в нов град, касирката ти казва там хубава вечер, нещо такова. Това е първият човек, с който си говорил днес. Излъж на улицата след това и тя е пълна, всичко е пълно, ама ти си извън всичко, ти си някак си сам. Мога да дам хиляди примери. Самотата не е липса на хора. Самотата не е липса на хора. Тук ти си в среда, в която ти не се срещаш директно с себе си, а се срещаш с отражения, мнения, етикети, роли, които другите ти връщат обратно. Постепенно започваш да бъркаш това отражение с собствената си същност. Затова човек рядко познава себе си в шум. Той се адаптира в шума. Той се дефинира. Самотата прекъсва този процес. Ама не романтичната самота, а онази неутралната, така суровата липсата на социална рамка, в която някой да ти предложи готова версия за това кой си ти. И тогава възниква неудобния въпрос, ако махнеш абсолютно всички външни описания, остава ли нещо стабилно? Остава ли нещо стабилно вътре в теб или си просто сбор от някакви влияния, които времето е подредило в някаква перфектна времева линия? И може би именно затова самотата не е бягство, тя е един метод на изчистване. Тя не ти казва кой си, но ти показва малко от това, което мислиш за себе си и е наистина твое. Не си мисли, че самотата е липса на хора, самотата не е липса на хора. Самотата започва, когато изгубиш връзка с самия себе си. Има хора, които като останат сами, се намират. Обаче има хора, които като станат сами, изчезват.